Попитайте премиерът Бойко Борисов кой ще замести Валери Симеонов. Борисов ще избере новият вице-премиер. Това заяви лидерът на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров, който си тръгна пръв от Министерския съвет след срещата с Валери Симеонов и Красимир Каракачанов. Над 6 часа лидерите на Обединени патриоти заседаваха в сградата на Министерския съвет. Ами не знам какво предложението, питайте премиера. Останете тук. Остава ли коалицията Обединени патриоти? Има ли напрежение? Потушихте ли? Разбира се, че остава, да, няма проблем. Оставате във властта? Защото нямам специални какво да ви кажа. Няма нищо какво да ви кажа специално. Това ще ви кажа премиерите. Има ли официално? Аз съм само един прост депутат. Отказахте ли се да искате оставка? Председател на парламентарната група сте? Или вече не сте? Всичко е наред. Кажете ми вашето мнение. Всичко е наред. Аз съм един прост народен представител. Да.